село Сърнец се е родил славият на Добруджа. Световно известната народна певица Калинка Вълчева. Искам и вече 50 години нейните хубави български народни песни се носят по целия свят и в цяла България, всички краища на България. Искам от името на Вили, от името на моето семейство да благодаря на народната певица Калинка Вълчева за грижите, за вниманието и всеотдайността, с която тя работи 7 години с Вили съвместно. Искам да й пожелая да бъде жива, здрава, все така всеотдайна, да дълго да живее, бавно да старее и още 50 години да ни пее. С това искам да й кажа, че ние всички много я обичаме. Затова я поканихме да дойде тук на това тържество и да й подаря едно скромно цвете. Защото тя много обича цвета. Давам думата на кмета на община Съборно, инженер Павлин Параскевов. За поздрав! Добре. Така получихме един поздравителен адрес към Вили. Добрата Златева Тодорова. От името на регионална организация на слепите, град Варна, и от мое име ви поздравявам по повод юбилея 25 години творческа дейност. Признанието и обичта на публиката се печелят с много труд и безкрайна всеотдайност към народната музика. Приемете нашите най-искрени пожелания за здраве, творческо вдъхновение и успехи. Методи Андонов, председател РСО Варна. Благодарим ви! Нашият концерт завърши. Благодаря за това, че подкрепихте Виолета, че бяхте до нея за този важен за нея ден. Благодаря. Това са цветя от кмета на община Съборово за Вилин. А този от Общинския съвет на община Съборово. А това е едно скромно подаръче от самодейците от читалище Пробуда. Нека винаги да бъде до нас, да ни подкрепя и да ни продължава, да ни спира да пее просто. А това са поздравите от град Добрич. Вили, бъди винаги като тези хубави цветя. Аз обичам много лилиите, но Вили и Лили, те са като тези лилии. И нещо, което е символ на силата, на живота, на здравето. Нека да бъде все така силна, като този необуздан кон. Жива и здрава! Още веднъж благодаря.
благодаря. Всичко хубаво, до нови срещи! Филип, заповядай. Жива и здрава и все така упорита. До нови срещи. Господина, който поднеси подаръка на Вили, е нейн първи братовчет. С пожелания за много здраве и много успехи от село Щипско. Благодаря ви за присъствието, до нови срещи!